Добър вечер! Благодаря за интереса към пресконференцията въпреки късния час. Пресконференцията на реформаторския блок. След края на днешния изборен ден стана абсолютно ясно, че реформаторския блок е една от петте политически партии, които изпращат евродепутат в Европарламента. Резултата на реформаторския блок е от порядъка на 6,5%, което означава, че ние имаме един сигурен, вече спечелен европейски мандат и участваме в борбата, в битката за разпределението за втори. Толкова от мене. Давам думата на лидера на блока, господин Радан Кънев. Благодаря. Ще започна с благодарност към избирателите, които подкрепиха днес реформаторския блок, към всички хора в нашите щабове, към нашите доброволци, към нашите структури в страната, които изнесоха първата кампания на блока, една наистина неимоверно тежка изборна кампания. От гледна точка на корпоративния вот, на който всички бяхме свидетели, от гледна точка на финансите, които бяха изсипани в кампанията, от гледна точка на изключително неблагоприятната медийна и социологическа среда, в която те работиха сред своите съграждани. На тези избори ние няма да се правим на победители. Знам как коментират хората, че след избори всеки е победил по свой начин. Ние не победихме и ние не постигнахме резултата, който отговаря на нашите политически амбиции. Ние обаче постигнахме това, което в спорта се нарича хикс на чущ терен, и то с отбелязан гол. Един много сериозен резултат, една много сериозна база за по-нататъчна консолидация и следващи политически успехи, много по-сериозни на реформаторския блок. Ние дадохме представителство на над половин милион български граждани, които са непредставени в днешното Народно събрание, и привличането на които на следващи избори ще бъде наша първостепенна цел, вярвам напълно реалистична. Ние се върнахме по един много категоричен начин в столиците и големите градове на страната, като ресурса, с който разполагахме и времето, с което разполагахме, не ни дадоха възможност всъщност да се върнем в по-малките населени места и в селата, които на тези избори изглежда остават под бутуша на нещо, което няма да се поколебае да нарека политическо крепостничество. И резултатите, особено от последните часове на гласуването, мисля, че много ясно обясняват какво имам предвид. Тези резултати са противоречиви за България. Те са погром за антиевропейския проект и за мощната антиевропейска кампания, които бяха развити през последните месеци в България. Всички партии, които застъпваха антиевропейски тези, останаха без представител в Европейския парламент, което е естествено и положително развитие. Единствената от големите партии, която си позволи подобно говорене често пъти, Българската социалистическа партия, понесе исторически разгром. Като включим това по какъв начин тя злоупотребяваше с корпоративния вод в цялата кампания, аз не знам нейните гласове с коя от другите сериозни партии биха могли в момента да се мерят. Именно по тази причина тези избори са и основание за незабавно искане на оставка на правителството. Ние от тук насетне за правителството на Пламен Орешарски в сегашно или бъдеще време не можем да говорим. Пламен Орешарски е бившият премиер на Република България. Тези избори са основания и за много голяма тревога. Размера, влиянието на купения и корпоративния вод достигнаха нови върхове, въпреки че това не е нищо ново в България, но тези тенденции се задълбочават, стават все по-страшни и очевидно всякаква политическа дейност в бъдеще на отговорни демократични политически сили трябва на първо място да бъде свързана с пречупването на тази тенденция. Видяхме и нещо, което споменах преди малко. Ефекта на корпоративния, зависимия, контролирания вод върху изборите в малките населени места и в селата на България. Това е всъщност най-тежкото проявление на тази тенденция. Тук е, може би, мястото и с това ще приключа
да благодаря на представителите, особено, естествено аз споменах и щаба, няма смисъл да споменавам листата, вие видяхте огромните усилия, които положиха всички тези хора. За мен много, много важно нещо, което не мога да премълча, са огромните усилия, които положиха колегите от Народна партия Свобода и достоинство и от Българския земеделски народен съюз, за да се преборят за гласове там, където всъщност машината елиминира всякакъв вид свободен вод. Всеки глас, който е спечелен в малките населени места, в селата, в смесените райони, е плод на индивидуален героизъм на хората, които са правили политическа кампания там, без да участват в нито една схема за контролиран вод и купуване на гласове. И тук е място да благодаря и на много хора, почти всеки град в страната, който бяхме, представители на репресираните, изключително земеделци, както и от други политически семейства, хора, които по един непоколебим начин показаха, че вота на българските антикомунисти е с реформаторския блок и така ще бъде и в бъдеще. Давам думата на водача на нашата листа, госпожа Меглена Конева. През изминалия месец, докато течеше кампанията, от град на град, от село на село, навсякъде където бяхме, всички ни казваха колко е хубаво, че сте заедно. Това е първото, което искам да кажа. Колко е хубаво, че сме заедно. Защото ние имаме нужда не само да си спомняме притчи от най-старата българска история, а и това единство да го живеем днес. Реформаторският блок го прави. От както започнахме да работим заедно, аз считам за свой пръв дълг да работя това. Да работя единството на реформаторския блок. Нека да ви кажа отново тази вечер, че цялата листа беше чудесна, е чудесна и че ние продължаваме напред. Завоюваме стъпка по стъпка територия на нормалност. И така можем да направим такава европейска държава, каквато всеки българин и всички българи заслужават. Разбира се, че има момент на тържественост, когато сме отбелязали първата си стъпка заедно, първото си явяване на избори заедно. И аз съм щастлива, че го направихме. Смятам също така, че Европейският парламент ще има в лицето на реформаторския блок хора, които разбират цялата дълбочина на необходимостта от едно рамо, от един тласък от европейските институции към България, за да можем да направим по-бързо своите крачки напред. Нека отново да ви кажа. Ние държим на Европейския енергиен съюз. Ние държим да знаем за всяко евро, което идва в България, колко работни места се откриват. Ние държим този Европейски съюз да обръща внимание на гражданите. Всеки един от нас ще работи за Европа на гражданите. Искам специално да благодаря, разбира се, на всички, които заедно с нас, ден след ден, не просто не губиха кураж, а и си казвахме, че докато един, в един само е останал кураж, значи във всички го има. Това чувство е много важно, за да има политическо бъдеще, не просто реформаторския блок, а страната ни, защото нашите амбиции са такива. Към нормална европейска държава. И ще го направим.